Ето историята на родното училище, преживяло превратностите на времето, но съхранило духа, традициите и ценностите на българското школо, несекващ извор на знания, на вдъхновение и целеустременост. Годината е 1886. 18-годишният учител Никола Кръкманов със собствени средства купува учебници за децата и поставя началото на организирано обучение в Аджемлер. По инициатива на Димитър Угринов, Димитър Цонев и Манол Манолов е построена първата училищна сграда. Тя се състои от една класна стая, в която учителства Димитър Стаменов, оставил дълбока диря в съзнанието на аджемлерци. През 1937 година с доброволен труд на цялото село е построено ново двуетажно прогимназиално училище с 6 просторни класни стаи и салон за спорт, вечеринки, селски събрания и най-вече място за изява на театралната самодейност. Незабравими остават учителите Олга Владова, Петранка Фещиева и Марин Венков. През 50-те години на миналия век населението на Аксаково започва бързо да расте, паралелките в училището се удвояват. Двуетажната училищна сграда не може да побере учениците от селото и през 1965 година е взето решение за построяване на модерна училищна сграда, която да удовлетворява нарасналите образователни потребности. През септември 1973 година с трепет и вълнение ученици и учители престъпват прага на новото 4-етажно училище с 20 класни стаи, 2 работилници и физкултурен салон. По това време в него се обучават около 900 ученици в 35 паралелки и всеотдайно работят 72 учители. Директор на училището с влизането в новата сграда до 1979 година е Иван Ванчиков. Децата се обучават в кабинети по биология, физика, химия, трудово обучение, изобразително изкуство. Училището става средище на културния живот в Аксаково. В края на 70-те и началото на 80-те години начело на училището застава Живка Илиева. Неуморният труд на учителите е възнаграден със званието колектив първенец. От 1981 година то става единно средно политехническо училище. През 1982 година за директор е назначена Николинка Пелова. Години наред училището е базово. Учителите работят упорито за творческо внедряване на учебните програми и обогатяват педагогическата теория и практика. Учениците с детски ентусиазъм постигат неизброими спортни успехи, завоюват призови места в фестивали и съревнования. На 24 май 1986 година, по повод 100 годишнината си, училището е удостоено с орден Кирил и Методий. Юбилеят е посрещнат с грандиозни училищни тържества. През 1990, след конкурс, директор вече е Илко Иванов. От следващата учебна година училището променя наименованието си на средно общообразователно. В началото на новия век, през 2004 година, е създаден първият модерен компютърен кабинет и е поставено началото на използването на информационните и комуникационните технологии в учебния процес. При откриването му присъстват Николай Василев, министър на транспорта и съобщенията, и кметът на община Аксаково, инженер Атанас Стоилов. Следващите години училищният живот продължава с упорит труд за успехи, развиване на таланти, забавления и изяви. От 2010 година директор на учебното заведение е Мариела Петрова. Днес ученици и учители работят в уютни класни стаи,
Разполагат с 4 компютърни кабинета, интерактивни дъски и мултимедийни проектори, съвременна спортна база, библиотека, богати с дидактични средства, хранилища по физика, химия и биология. От 2011 година в училището се утвърждава професионално образование. Учениците се обучават по професиите сътрудник в маркетингови дейности и финансов отчетник. Всички ние, учители и ученици, носим в душите си любовта към знанието, към хората, към родното училище, единствено и неповторимо за всеки, който по свой уникален начин е свързал живота си с него.